Ей, ама не трябваше да оставям Катерина от тях с нощи. Тама не бях гръмнал! Слугова го треба Страхиле. Да му поотмине на кмета от уйдурмата, оплевника и се знаеш. Пасят. Ей, да малко да ти скаш. Не, не бе! Я, аз да взема пак да си на обиколя бълчето. Ей! Гледай теб да не ти да обиколи някой, че... Ех, да се сетя за отколе. Карта ми забира. Как ще храня сега със дедо стои от себе, воеводо? Веке не е турско, Маноле. Трябва да вършим туи, що дедите ни са стрували. Добитък, земя, челят, туито. Не е турско, ама оградо. Вие сте политиката. А да се ли на... Бог високо, сам далеко. Не се ли да дадеш правата сам. Кучета е теда. Ех, как ми се ще да отида в македонско Британия, воевода. И да си развратя кълъците, да ни татира още някой гневник. Чувай, Маноле, чекам да се яви един челяк, дето е чул нещо за оная гад Христо. Той име Келес се е укривало не иде наблизо и само да го парнем, да провождам пред Таню воевода с Армаган. Е, хайде, хайде, а дай Боже! Въздуги си съм решил да сторим един джумбиш. Ай, стига, ти ли обре главата? Виж, за не страхил с клони. Торево са на младок, пък и на мен още. Добре ли, а дума и коса си турил на Акъля. Марче! Марво! То си не е много кът при клещо. Я тури нещо за едене. Има съде бомб. Ама с пръшки е, нали? При пръшки, бе, пости е. Че куки пак до дома. Е, давай, давай. Ето шел да се
Къде му, ма? Злото се върна, съде коре му. Аха. О, ба е тук да ти покажа да видиш. А, така! Ще намеря. Парици ще намеря. Ще вземеш на заем от иконата. Дай, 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 дай. Една Богородицата и без стои не й трябва. Е, дай, дай, за какво ще ги я читал? Аз и други път съм е питал. Богородице, трябват ли ти тия пари? А, вземи ги. Па ги върна нагоре. И тя, който не ще, ми го харише. Недо! Недо! Абе, къде се тяло, бе, диване?